Да, снимам я за това там, че малко се ще кажа само две думи. Председател на ОФ Самоков, напълно подкрепям инициативата на всички хора и ще бъдем с тях последни. Винаги могат да считат да им помагаме във всеки един момент, ако дойдат тук и няма да се случи. Браво ги! Това е изненада за празника на кажи. Може ли колежката иска да се изкаже? Това също управител на фирма. управител съм на фирма СИОС. Чак само в началото. Управител съм на фирма СИОС. Бях съм засягнат от тази заповед на министъра. Имам чувството, че управляващите вместо това, което говорят по програмите си, че искат да намалят безработицата, те просто правят така, че нашия бизнес дърводобива просто да го унищожат. За празника на гората управляващите ни поднесоха голям подарък, нали? Просто като ни отнеха обектите, за които имаме предостатъчно разходи. Карали сме доста пари, нали? Пътища сме правили, в един момент трябва да освободиме хората. Нещата, как мислят нашите управляващи, къде ще отидат тези 1000 човека, които ние сме дърводоби, защото им изтече. Атака и по въздух! Атака по въздух!